текста на Уго Комано и добрите впечатления, които той сега създава в FBet Лига Спирин? Защо не? В крайна сметка статистиката му откакто се присъедини към Дунав е доста впечатляваща. Ако трябва да съм честен, мен ми направи така хубаво впечатление ми направи в тази среща. Вкара и срещу Марица. Вкара и срещу Марица. Константно тормозеше футболистите на защитниците на Септември. Да не пропуснем факта, че той беше футболиста, който бе фаулиран за червения картон, който Септември получи, реално погледнато. Видяхме го да бъде много активен и в фаза защита. Нещо, което е много важно в модерния футбол. Така че, защо не? Защо не? В крайна сметка някои отбори като Спартак Варна, които най-вероятно ще постигнат промоция в първа лига, както и отбори от долната половина на класирането, защо да не погледнат към него като опция. Примерът с Уго Комано е много на място. В началото на този кръг Спартак Варна победи, днес Септември изгуби, така че 3 точки разлика на върха. Защо ще ни каже Иван Гечев? Видяхме реакция от страна на столичани през второто полувреме. Цели 3 гради, които